Какво става, хора? Аз съм Крис и продължаваме с Counter-Strike 1.6. Еми пак ще взема едно, защото точно ще успея да се взема патрони, което е доста добре за мене. Тук ще не знам къде е това. Пътете ме. Ти, Мартин. Айде бе! Ода! Какво ми става, бе? 15 пъти умрях. Не, на такова прота не мога да играм. Аз сега играм на прота. Вижте, умрял съм 6 пъти и 2 пъти съм убил човек. Гледай, долажи ли сте на него, как може? Ние сме едно. Ако може някъде тук. Ето е Какво? Ще ме убие. Не пипай бомбата. Умри. Ти! Ама... Седем на едно. А в предишния епизод нищо ми е станало и съм на 26 кръвоня, ако малан кил на мен. Така ще превърна. 26 Къде? Къде си, бе, човеко? Много ще чакаме тия докато се успокоят. И хора, мисля тук да превършим това видео. Това беше от мен. Чао, чао.